там пускам видеото и без искам да натиснах там, дето трябва да се... И така, здравейте хора, гледах си видеото. Ще играя тук бока, както винаги. Здрасти, майко. Може ли си на телефон? Да. Що става? Така, сега ще играя тока бока, но не знам какво да сложа отвън. На двора им. Кристияна, другия път след един месец. Така ето за то говоря, какво ще сложа, не знам. За това ще се сложа, чакай да си върна косата. Кристияна, виж мама. Може. Това като малък ли? Сега. Ценно е като малък. Ти приятел ли е то? Да. Сутрин принцеса, граниния, пари, а колите ни пожари. Ти не си ли на работа, мама? Ти го един половина тръгваш, нали? Един и половина. Ще правя си. Е така, хора, не знам какво да направя. Ей, чогазъм. Така, сега ще сложа някакви напитки. Ще сложа от любимата ми. На който му е по-удобно, каничка, от това сокчета и от тук. На който му е по-удобно. Добър ден, тате. Добър ден. Взема ли още шефари? Да. Обадеха ли си? Казали да ти заредат го? И така си правих видеото за малко, забравих да го включа, но... Сега ще ви покажа какво направих тук. Ето тук какво направих, тук какво направих. И да, ако се чудите това, където трябва да се заключва, откъде го взех, натискате тук, отивате много надолу. И ето го. И ако се чудите това за какво и не искате да го пробвате, прави различни неща. Тази роза е много добра. Чула прави доста неща.
Но на мен не ми трябва. Аз само ги ползвам тия неща, когато ми трябват. А не когато не трябват. Само, че не знам това за какво е. Гледах в едно магическо детско Вучо или Чичо, който Вучичото или Вучето, не знам какво е на момчето, бил магиосник. Имаше едно такова котараче, което акаше в басейна хора. Акаше в басейна им. Или това не беше басейн по-скоро, или фонтан, не помня. Но детското е много хубаво, аз съм го гледала над поне 100 пъти. Наведнъж. Веднъж де. Така, сега ще сложа растението. Ако се чудите това е моята майка, тя в момента е на работа, но братовчетка ми я снимаше. И така. Нали знаете? Знаете ли колко е сладък този маник? Няма да си на представа. Колко е сладък. Няма да си никаква на представа. Това е най-сладкото създание на тая планета Земя. Сигурно съм, хора. Сигурна съм. Всички бебе са сладки, ама... Той прекарава. Искам да тура и някакъв венец. Какво? Тук не мога ли да тура някакъв венец, бе? Виж го как се смее. Стой. Знам. И така, сега то вече ще го махна. Ще сложа някакво друго. Не. Как ме гледа, ще ме умори. Ама главата ми една скандална мисъл. Сърцето и горе-долу, готвиш ми поне ти горе-долу, я ме целуни, ако ти хареса с мене остани. Виж колко са голями чадърте. А иначе те са колкото пръста ми, даже по-малки такива. Кът пие салката. Малки. Сега искам тези цветя вече да ги махам. Не разбирам за какво сложих цветя.
Стойте да видим нещо в... И в тия легла става хора. Едно момиче казва, че те с легла са най-яките, защото могат почти всичко. И те с легла ги могат всичките, но... Дори и това сигурно. Това е нещото старо. Сигурност. Старт колекция. Сега ще ви покажа едно, което със сигурност го може. И това е мое любимо. Ми не го може, само тези, които са нагоре. По-нагоре леглата ги могат. Това е мое любимо. Няма как. Пожълтяло. Не ме интересува. Липсва нещо, липсва хора. Та песен ми е любима. Леле, преди колко хубав коледен сън сънувал. Искам винаги да го сънувам. Ах, този най-хубав сън. Само без едно нещо. Винаги сънувам. С един хубав сън винаги сънувам. Пишме в... Нали? Нали си сещате... Едно такова, което трябва да преминеш. Това как се казваше? Такова дъмбел май се казваше. Такова, където трябва да намираш изхода. Като кръгче. Има различни неща, които тръгваш върху них. Не можеш да се сетите, знам. И там имаше много чешми, които имаха вода вгоре до съня ми, догоре. И просто съня не може да дишате. Вие сънували ли сте такова? Нещо да не дишате в съня ви. С много пъти. Както и да е. Един такъв шкаф им трябва на мъжете. Защото те е много малко неща имат. Такова кусан за такова за тук и четка за зъби, паста за зъби. Това е. А ние жените маски за лице, това. Много неща. Парфюми имат мъжете, както и жените. Чакайте да видя на баща ми колекцията какво има. Пудри.
Не знам да какво ме пудра, но май за косата, но не ме интересува. Парфюм, който сега се пръска с него. И това е. Ай, гребен. Да не си мислиш, защото мъжете не се решат. Моля ви се, бе, хора. Моля ви се. Решаме се всички. Ох, колко искам да си легна да не играя тока-бока в момента. Окей. Няма да играя. Просто сега изключвам видеото. Чао, чао, хора. Там.